Здравейте отново, приятелчета! Как сте? Вижте на каква тема ще е днешното ни кулинарно видео. Понеже, нали, казват, че гурме кухнята е виш пилотаж в кулинарията и е къде-къде по-изискано от простия боб или обикновената баница или някакви си обикновени там чушки с доматен сос или пък мусака. И аз така се вдъхнових, нали, аз да съм модерен, да направим нещо гурме, реших да направим една гурме салата. Така, необходимите продукти са черен пипер, задължително на зърна. Подчертавам, задължително на зърна. И майонеза. И между другото тази рецепта се казва гурме салата анаконда. Така, вижте сега как се прави. Отварят си майонезата. Значи трябва много да внимавате с тази майонеза. Сега ще ви обясня защо. И започвате. Не просто да стискате тубата, все пак това е гурме. Трябва да рисувате. Просто започвате така да рисувате. И започвате да си правите една анаконда. Само че внимавате да не се получи като най-обикновен глист. Просто сега това трябва да е анаконда. Виждате, мога да сложите така творчество. Ето влагата, така малко по-особено стои в чинията. Сега, дойде момента за черния пипер. От изключително значение за гурмето е всичко да е много прецизно. Затова трябва да изберете, аз от първия път вижте ги хванах, егата късмета, две изключително точно еднакви зърна черен пипер. И ги поставяте много прецизно. Ето, виждате, това са очите на нашата анаконда. И така, приятели, мисля, че ви стана ясно моето мнение за гурме кухнята. И все пак, ако имате въпроси за тази сложна рецепта, не се колебайте да ги зададете отдолу в коментарите. И ако искате, последвайте ме в YouTube за още рецепти. До скоро! Бъдете здрави! Ha ha ha.